Поздрав от Дако Красимиров и от жена моя ми. За децата ни Бихтер и Орлин и за майка ни Лаука. В Германия отиваме, борим се за децата си. Чуйте тази песен. Семейството на Дако е на първо място. В Германия сме двамата, за децата се борим ние. Всяка трудност и умора заради вас ще се скрие. За децата си отидохме, за тяхната съдба, да имат всичко Орлин и Бихтер, да не знаят за беда. Майко Лелка, ти ни чакай, пази ни децата, ти си нашата опора, ти си ни душаща. За теб е този поздрав, за твоето добро сърце, че гледаш на Дако и е ми най-милото дете. Мовило си манге Бихтер, сърцето ми си ти. Мочаво Орлин, за теб татко се бори и твори. За децата си живеем, за тях даваме всичко. Семейството на Дако е на първо място. Едничко. Орлин и Бихтер, нашето